Първата глава от първия по рода си в историята на световната литература роман в стихове е отпечатана в Русия през 1825 година, а последната през 1831. Единственото произведение, с което романът Евгений Онегин има известно сходство по своята форма, е Байроновата поема «Дон Жуан». Събитията, застъпени в сюжета на Евгений Онегин, обхващат времето на цар Александър I, от разгрома на Наполеон до въстанието на декабристите. В центъра му е любовната драма, но в романа, като в енциклопедия, се побира всичко за руския живот. От характерното за епохата облекло, атмосферата на светските градски салони и балове в Петербург и Москва, животът на провинциалното дворянство в крепостното село, интересите и ценностите на обществото. В музиката живот на Евгений Онегин близо половин век по-късно вдъхва големият романтик на руската опера, първият руски професионален композитор Пьотър Илич Чайковски. Аз съм много, много щастлив, че реализирахме тази постановка. Онегин е една от най-известните и най-хубавите руски опери. Много се радвах, че правихме тази копродукция с Софийска опера. Благодарение на Нина Найденова, която решиха да направим тази постановка заедно с Софийска опера и после да го повтарим тук в Пловдив. Много съм щастлив, че съм тук пак и че мога да изпея една роля, то винаги е скъпа на сърцето ми. Пях много пъти различни постановки и винаги с най-голяма радост се връщам към Евгений Онегин. Тази премиера и моят дебют в Татяна ще остане за цял живот. Просто невероятно изживяване, тръпка. Вълнувах се, но много приятно, много с радост, че ще изиграя тази роля. Май 1877 година, Москва. Чайковски току-що е навършил 37 години. Композиторът, който едва на 21 години започва да учи музика, първоначално в курсове за дилетанти, вече е известен автор в Русия и Европа. Написал е 3 симфонии, 4 опери, световно известния шедьовър балета «Лебедово езеро», първия си концерт за пиано, цикъла «Годишни времена» и множество други. За това как в търсене на сюжет за нова опера стига до Евгений Онегин, свидетелства едно от писмата до брат му Модест. Миналата седмица бях у Лавровская. Разговорът тръгна за сюжетите на оперите. Лизавета Андреевна мълчеше и се усмихваше добродушно, когато внезапно каза: «А какво ако вземеш Евгений Онегин?» Такава мисъл ми се стори толкова дива, че дори не отговорих. После, докато стоях сам в кръчмата, спомних си Онегин и се замислих. После започнах да приемам мисълта на Лавровская за възможна. После се увлякох и към обед взех решение.
Мигом се втурнах да търся Пушкин. Трудно го открих и се отправих към дома. Прочетох го с възторг и преживях абсолютно безсънна нощ, резултатът от която е сценариумът за прелестната опера с текста на Пушкин. Няма да повярваш колко съм радостен да се избавя от етиопските принцеси, фараони, отровителства и всякакви високопарности и позорства. Не се заблуждавам. Знам го. В тази опера сценични ефекти и движения ще има малко. Но общата поетичност, човечност, простота на сюжета в съчетание с гениалния текст ще заменят с лихвите тези недостатъци. Чайковски също казваше в времето, когато той свърши да компонира тази опера, той също се притесняваше, че няма да има успех тази опера, защото няма ефекти. И обикновена история, така, да, но сега се вижда колко е гениална тази опера, защото всякъде в цял свят се играе Онегин. И идеята на Вера Петрова е била наистина много, много интересна, цялата концепция. Я люблю тебя, я люблю тебя, как одна ножа бэка, только любит одна в моих мечтаниях, ты мне радость и страдание, ты мне радость и страдание. Онегин е от началото до края на сцената. Той прави два живота. Един е на сцената, да то знаем, операта, обаче втория живот е като че ли ретроспекция от това, което се случи преди това. Като че той гледа или усеща това, което вижда на сцената или просто го усеща с гръб даже и съжалява, че станало така, както станало. Това е много интересно решение на Вера Петрова, режисьорката, защото тя по този начин обръща, още самото начало обръща действието. Някак си отзад напред започва всичко. Тя вмъква дневник на Татяна, дневника на Татяна, в който тя е записала цялата история, какво се е случило до този момент. И всъщност той от самото начало на операта, отзад напред, той взима дневника, който тя е дала на финала, когато са се видяли за последен път. Отваряйки дневника, действието започва от начало. И това е много интересно. И също така, той се разхожда между двата свята, да, разхожда се. Има такива моменти в писмото, единия момент, в който те сякаш се усещат в различно време. Тя сякаш усеща него, а той нея. Влюбен съм в образа на Татяна. Очарован съм от стиховете на Пушкин и пиша музика за тях, защото просто ме притеглят силно.
Операта върви бързо. Един шедьовър, цялото произведение от първата до последната нота. Всяка една дума, всяко едно изречение перфектно отговаря музиката на това, което е написал Пушкин. Доколкото знам, в по-голямата си част той си е работил върху текста и го е направил съвършенно. И когато започне един певец с работа с това произведение, се сблъсква с абсолютния феномен, за разлика от някои други заглавия, наистина такова сливане на текст с музика, което може би най-доброто, което може да бъде. Това е много трудна роля, емоционална преди всичко, и показва един мъж, който в началото е отекчен от живота, не му се прави нищо повече от жени, от купони, от всичко. Но довежда до един момент, който убива своя най-близък приятел в дуел, дето не си е представил, че ще стане такова нещо. След това заминава в чужбина. Внезапно за близките си, докато още е в имението Глебово, Пьотър Чайковски взима решението да се ожени за студентката от консерваторията Антонина Милюкова. Почти както в романа на Пушкин, той получава страстни писма от девойката, която е влюбена в него и иска да се омъжи за човека, когато боготвори. Той толкова се е вживял в съдбата на героя си, че писмата на Антонина за него се идентифицират с това на Татяна до Онегин. Сравнението с безсърдечния Онегин и възможността той да се окаже причина за трагедията в живота на едно красиво младо момиче размива границата между изкуство и реалност. Русия от времето на Чайковски вече познава и дискутира избора на Анна Каренина, но като цяло обществото сякаш много повече цени кодекса на честта, който удохотвореното дворянство изповядва. Реших да се оженя. Не, не се шегувам. Питаш ме, коя е тя? Не е ли все едно? Главното е, че мога да представя пред обществото законната си съпруга. Правя това не заради себе си, а заради теб и всички, които обичам. Отправих се към бъдещата си съпруга. Откровено и казах, че не я обичам. Но ще й бъда предан и благодарен приятел. Подробно й описах характера си, своята раздразнителност, неуравновесения си темперамент, необщителността си и най-сетне своите особености. След всичко я попитах дали желая да стане моя жена. Отговорът беше утвърдителен. Не мога да предам ужасните чувства, през които преминах след тази вечер. Реших, че не мога да избегна участта си и че в срещата с това момиче има нещо съдбовно. Да бъде каквото ще бъде. Чайковски искаше да показва с музиката в оркестър цял характер на всичките роли. И разбира се, драмата и конфликти, хубави моменти, всичко е в музиката. Танци, има някои елементи от народна, руска народна музика, но е страхотна романтика. Аз мисля, че много поетично написано. Даже хоровите сцени, например, музиката в писмото на сцената на писмото на Татяна е нещо страхотно. И добре, за Онегин нямам
много, много хубава позната музика, като арията на Ленски, например, Куда, куда, много известна, или Писмото на Татьяна, или Гремин ария, дето, дето е шедьовър на цялата оперна литература. Онегин няма такива, защото арията на Онегин не е чак толкова интересна от музикалната гледна точка, но аз бих казал, че всичките, даже тая малка увертюра, дето и въведение в второ-трето действие, е една страхотна музика, емоционална, точно показваща тази поезия на Пушкин. Четейки романа, говорейки върху него, след това започнахме ни свободни етюди, в които трябваше да си представим, че ние сме в някаква ситуация. Аз съм Татьяна, срещу мен е Онегин и трябваше сами да измислим думите и текста на това, което говорим. Ескизите за операта са завършени през есента на 1877 година. Женитбата с десетина години по-младата жена е приключила няколко месеца след брака. Съпругата му е красива, но според него твърде обикновена, даже посредствена. Тази посредственост го огнетява. За нея дори е безинтересно това, над което той работи. В този момент той пише до своята най-близка приятелка и покровителка фон Мек. Напълно съм неспособен да работя. Простете ми, скъпа приятелко, каквото и да се случи с мен, мисълта за вас ме поддържа и успокоява. Нашето приятелство винаги ще бъде радостта на живота ми. Защо ми е всичко това? За какво измъчвам себе си? Малко ли изпитания имах, за да следвам избрания път? Малко ли унижения преживях заради музиката? Какво правя до тази жена? За какво играе ролята на семеен? За какво ми е тази изкуствена имитация на истинското? Трябва да разкъсам този омагьосен кръг. Той е самотен. Аз всъщност не бих казал, че той е негативен характер. Той, според мен, не е. Много хора казват, че Онегин е един негативен, лош човек. Аз не бих казал. Той има проблеми. Той има проблеми с себе си от началото. И после, като вижда за втори път Татьяна, той разбира и се преобразява в истински добър човек, но вече късно за всичко. Нали? Но така мисля, че това е, той просто се загубил. Интересното и силното в целия роман от начало до край остава за цял живот тази първа любов. И става от мигновено, още от първата среща. Тя го разпознава. Самата тя казва, това е човека от романите, от книгите, които е чела. Това е много силен момент. И естествено трябваше, на мен ми трябваше време и изобщо трябваше време да мога да усетя и да се опитам да предам това чувство, когато се влюбиш за пръв път, нетърпението, съмнението, страховете, всичко това е в това писмо. Когато пише писмото си, тя е абсолютно сигурна, че това е той.
няма друг мъж в живота и няма и да има. Това е най-емоционалното нещо в тази опера. Така че се стремим да го направим най-хубаво. Имам страхотна партньорка Евгения Ралчева, с която имаме хемия вече от Травята, дето също пеем един дует на 20 минути дует. Много емоционален, но не любовен вече. И това естествено помага, защото партньор на сцената, такъв близък партньор е много важен. Така че е емоционално, много емоционално и трябва да се изпее. Това е най-трудното пеене и за Онегин, и за Татьяна. Най-трудно от вокалната гледна точка и също музикално е много, много емоционално и актьорски сад. След неудачния си опит да заживее като обикновен човек, Чайковски се установява на брега на Женевското езеро, където блестящо завършва Онегин. Личната му драма се превръща в гениално произведение и разбира, че истински щастлив може да бъде само с музиката. Костюмите, които бяха реализиран от един голям артист от Италия, Стив Алмериги, да, който правише страхотни, невероятни костюми. Той е била 30 години художник за костюми в театро комунале ди Болоня. Работеше в този период с Софийска опера. Ние правихме тази продукция заедно с него. Хубава сценография, раздвижена. Имаше едни платформи, които се движиха отзад и променяха изцяло визията на декора. Костюмите много могат да помогнат на един артист. Преди Евгений Онегин, Чайковски се стреми премиерите на неговите произведения да бъдат на сцените на императорските театри в Москва и Санкт-Петербург. Този път постъпва съвсем различно. Обръща се с молба към Николай Рубинштайн, директор на Московската консерватория. Постановка в консерваторията е най-хубавата ми мечта. Операта ми е разчетена за скромни средства и неголяма сцена. А на хормайстора на първата постановка на Онегин, Албрехт, Чайковски споделя. Никога няма да дам операта на дирекцията на театрите, преди да е изиграна в консерваторията. Аз съм я писал за консерваторията. Ако не бъде поставена там, няма да бъде поставена никъде. Готов съм да чакам колкото е необходимо. Детайлите са много важни, разбира се, и искам да кажа, че партитурата е най-накрая. Партитурата. Преди това текст и цялата музика в клавир, после репетиции и с певци, и с хор и така, който помага също да познаваш още по-добре цялата музика на Чайковски и после с оркестър, тази работа с оркестър, който идва от партитурата. Но партитурата е накрая. Трябва да се знае много добре всичките други неща преди това.
Премиерата на Онегин на сцената на Малий театър в Москва е през март 1879 година в изпълнението на студенти от консерваторията. Според списъка на творческия състав, в хора участват 28 момичета, 20 момчета, оркестърът е от 32 души, между които 4 професори от консерваторията, а диригентската палка е в ръцете на самия Рубинштайн. В този първоначален вариант на операта, на финала се появява мъжът на Татяна, който показва вратата на Онегин. Той е образ, който не би трябвало да бъде подценяван, според мен, като неин съпруг. Той в арията си, думите, които казва към Онегин, показва и неговия характер на княза. И показва и всичките добродетели и неща, заради които тя остава при мъжа си и му е вярна, въпреки че обича Онегин. Аз мисля, че хората би трябвало да се замислят повече за себе си и за взаимното отношение с другите хора. Той винаги е обичал, но не го осъзнавал. И дори когато той я отхвърля и връща писмото й, дори тогава той не осъзнава, че всъщност по някакъв начин тяхната среща е била ключова и за него. Те двамата много си приличат. И Онегин и Татяна много си приличат. И двамата някак си не се вписват в обществото, в което живеят. И двамата са малко аутсайдери, самотници. И той на финала разбира, че всъщност той е бил влюбен и че това е жената, в която той би обикнал и обича. Но, уви, твърде късно. Съдбата на тази опера е щастлива за автора си още приживе. Той има щастието да види триумфа на Онегин по сцените в Русия, Европа и Северна Америка. И е убеден, че залогът на този щастлив сценичен живот на произведението е в онова, което е вложил в него. Написах тази опера, защото в един прекрасен ден с неизразима сила пожелах да положа в музиката всичко, което в Онегин се иска от музиката. Направих това така, както можех –